Кога може да се използва ДДС за лек автомобил и гориво? Един от честите въпроси, които получаваме, е кога фирмите имат право да използват данъчен кредит за покупка на лек автомобил, както и за разходи за гориво, ремонти и консумативи за него. Законът за данък добавена стойност не позволява ползването на данъчен кредит за леки автомобили, гориво и експлоатационни разходи. Според определението в закона, леки автомобили са превозни средства с до 5 места за сядане, без да броим мястото на шофьора, които не се използват за превоз на товари и не са трайно променени за изпълнението на основната дейност на фирмата. Разбира се, има някои изключения, при които фирмите могат да използват данъчен кредит за лек автомобил и свързаните разходи. Закупуване на автомобил за основната дейност на фирмата. Ако фирмата ви използва автомобила за дейности като транспорт на товари, охрана, куриерски услуги, таксиметрови услуги, обучение на шофьори или отдаване под наем, тогава имате право на данъчен кредит. Това включва и разходите за гориво и поддръжка. Препродажба на леки автомобили. Ако закупувате автомобили с цел препродажба, можете да ползвате данъчен кредит, но само ако автомобилите се купуват като стока, а не за лична употреба. Наем на лек автомобил. Когато наемате лек автомобил за бизнес цели, също можете да ползвате данъчен кредит за наема, горивото и поддръжката, стига автомобилът да се използва за облагаеми доставки. Лизинг на лек автомобил. За оперативен лизинг можете да ползвате данъчен кредит. Важно е автомобилът да не преминава във ваша собственост в края на договора, тъй като това би превърнало лизинга в финансов, при който нямате право на данъчен кредит.